Господине, вие сте от Бели Кипреслав. Да. Казвате се? Али Ридван Сталиев. Преглеждал съм ви преди колко време? Преди месец и половина. Преди месец и половина. Имате диабет? Да. Вие знаете, че имате диабет? Да, но в открит диабет съм преди 2 месеца го разбрахме. Да. На колко единици инсулин бяхте? Началото започнах на 34 единици. 34. Аз ви прегледах, дадох ви билки. Да. Какво стана? Еми сега, след месец и половина, вече съм на 3 единици инсулин, сутрин, обед и вечер по една. Така. Значи разликата е съществена. Коренно мога да кажа дори. Как се усещаш? Сега съм много по-добре. Много по-добре си. Значи, пак да повториме. От 34 единици... На 3 единици сега. На 3 единици се е свален диабет. Да. Аз обещавам, че ще го излекуваме до край, въобще да го няма. И цял живот да не страдаш. Надявам се и аз.